са заразените с коронавирус у нас. Така започваме на 23 март. Аз съм Йоана Ангелова. А иначе, 11 са новите случаи в днешния ден. Има и два нови засегнати града. Това са Пазарджик и Дупница. С тях областите, до които стигна коронавируса, станаха 12. Положителни са се оказали пробите на едно от контактните лица в Добрич, съобщиха от Националния кризисен щаб. Останалите новорегистрирани са в София. Общо хоспитализираните пациенти са около 36. Двама са в критично състояние, те са настанени в Пирогов. Към този час 201 са вече регистрираните с коронавирус в България, 11 са за деня. Единствено новите, които са, е в Дупница един пациент доказан и в Пазарджик двама, които са семейство. Другите са в Добрич още един контактен и в София 7 лица. Във връзка с увеличаване вече на случаите и изчерпване капацитета на Военно-медицинска академия и на Пирогов, щабът ще направи предложение на министъра на здравеопазването. Това е стъпка обмислена отдавна. Да издаде заповед всяка една болница, независимо от вида на собствеността й в България, в срок от 3 дена да представи обособени отделения, които да работят с коронавирус. Депутатите подкрепиха единодушно ветото на президента върху закона за извънредното положение. В неделя Радев наложи вето върху измененията върху спорните в закона текстове за спекулата на цените и фалшивите новини. Днес в Народното събрание, след бурни дебати, депутатите решиха тези текстове да отпаднат. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова обяви, че сега не е време за политиканстване. А лидера на БСП Корнелия Нинова каза, че законът за извънредното положение преобладава от ограничения, рестрикции и ограничаване на правата. Чуйте още. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 188 народни представители, за 14, против 118, въздържат се 56. Предложението не е прието. Светът утре ще бъде друг. Политиците с дългосрочна визия трябва да го осъзнават. Не е време за политиканстване, ежби и опити от всичко да се произведе политически дивиденд. Да преодолеем тясно партийното си его и да творим решения, създаващи условия за изход от кризата. Затова призовавам да приемем това вето, за да може законът да стане факт. Да демонстрираме мъдрост и отговорност, за да дадем пример. Бог да пази България! Ние като политическа сила дадохме своя принос в национално политическо съгласие, подкрепяйки решението за извънредно положение. Уви, този кредит на доверие към правителството не беше оправдан, а точно обратно. И днес обсъждаме закона за мерките при извънредно положение, който е доказателство за пропиления кредит на доверие, даден на ГЕРБ и Обединени патриоти. Чрез социална изолация, изолация в контактите ни, да ограничим разпространението на болестта. Постигнахте го чудесно. Наложихте най-рестриктивните мерки, за да се постигне този ефект. От тук нататък трябваше да се реагира, за да се снабди населението, медицинския персонал и лекарите с маски, ръкавици, дезинфектанти и облекла. Не го направихте с този закон. Помогнахте ли на лекарите? Първата спешна мярка, която обявихте и трябваше да разпишем. В закона липсва вашия ангажимент за увеличаване на възнаграждението с 1000 лева на лекарите. И до ден днешен не е ясно как и дали изобщо изпълнихте този ангажимент, поет от премиера. Поне законово той не е разписан. 1 милион теста за коронавирус е поискала България в рамките на общата поръчка, която прави Европа. Това заяви днес премиерът Бойко Борисов. Доставката ще позволи да се тестват повече хора, а не само тези с сериозни симптоми. 1 милион тестове лично ги поръчах на комисара.
за да има да тестване после максимум населението в общата поръчка на Европейския съюз. Европейския съюз малко винаги по-бавно като голяма система, обаче като се развърти накрая, много мощно ще се справим с всички предизвикателства, всичките заедно. Близо 60 са временните контролно-пропускателни пункта в страната, на които органите на реда следят за стриктно спазване на мярката да не се пътува безцелно из страната. Във всеки областен град има средно по 5 пункта. Разлика правят София и Сливен, където проверки се извършват на 9 места, докато във Видин полицаите контролират движението само на едно място. Въпреки че на места се образуваха опашки, преминаването на колите става сравнително спокойно. А от МВР увериха, че ако се налага, ще бъдат открити допълнителни такива. Без сериозен наплив за влизане и излизане в Русе премина деня. На територията на града има разположени общо 5 временни пропускателни пункта. Разказваме. Предвид наложените нови и по-строги мерки за сигурност срещу разпространението на COVID-19, на територията на област Русе има разположени 5 контролно-пропускателни пункта. Приканвам се гражданите да спазват установения ред. В непрекъснат разговор съм с МВР. В резултат на първите часове на работа, два от пунктовете са с изменено местоположение. Този към Силистра е с 500 метра в източна посока от разклона за Мартен, а този за Николово вече е в Николово на отбивката към Текето, т.е. в село Николово се влиза без такава проверка. Преминаването през временните пунктове става единствено с предоставяне на специална бележка, която декларира причината за напускане на населеното място. Преминаването през контролно-пропускателните пунктове, разположени в 5-те изхода от град Руси, мина сравнително спокойно през деня. Полицейските служители имаха необходимите маска, ръкавици, дезинфектанти, а както екипа ни забеляза, шофьорите, които преминават, също разполагаха с предпазни средства. Чакащите да преминат през временните КПП-та проявиха разбиране и търпение, като в МВР Русе не е постъпвал нито един сигнал за неподчинение от страна на гражданите. Не ме притесняват изобщо. Благодарен се, че го правят, защото е за нас всичко. Ми разбираме проблема и просто следваме правилата, така трябва да е. Одобряваме ги, приемаме ги и това е. Влизането и излизането на граждани се допуска само при възникнала неотложна необходимост, към които са включени полагане на труд, здравословни причини или завръщане на постоянния или настоящ адрес. Шумен вече е град с констатиран случай на коронавирус след положителната проба на 37-годишен мъж, работил в Банско. Шуменецът е в задоволително здравословно състояние. Той сам се е почувствал неразположен, след като се прибрал на 14 март и сам се е поставил под карантина. След това личният му лекар го е насочил към болнично заведение. Шуменецът с коронавирус е изолиран в отделна сграда от главния корпус на окръжната болница. Така че поддържаме един екип, който да поеме бъдещ поток от пациенти с коронавирус. По дарителската сметка, която бяхме открили, са пристигнали 8000 предпазни маски и също така и 4000 ръкавици. Вчера сме раздали от закупени маски, 250 сме раздали в Цареброд в болницата и на спешна помощ, така че от към предпазни средства могат да бъдат спокойни лекуващите лекари. След потвърждаването на случая с коронавирус в Шумен е установено едно контактно лице, което е поставено под карантина. Също под карантина са над 100 души, завърнали се от чужбина. В областна дирекция към този момент са регистрирани 9 случая на нарушаване на карантината. Образувани са проверки по случая, уведомена е районна прокуратура Шумен. Затова хората в момента са си на адресите. Към вчерашна дата, по официални данни, под карантина са над 100 човека в област Шумен. Освен поставените контролно-пропусквателни пунктове на изходите на града, местната управа спря и работата на вендинг машините като допълнителна мярка. Към ситуацията в света. 100 милиарда евро загуби месечно очакват Италия.
Това заяви президентът на Индустриалната конфедерация в Италия. Загубите идват вследствие на указа, който премиерът на страната подписа за прекратяване на 70% от производството, което не е от най-голяма необходимост. Според официалните данни, в момента в Италия са регистрирани близо 60 000 случая на заразени, а броят на жертвите наближава 6 000 души. Ново земетресение днес в Хърватия. Вълна от 38 последващи труса разтърси Загреб, като най-силният е с магнитуд 3,7 по Рихтер на дълбочина от 2 км. Той е продължил няколко секунди, но е нанесъл големи щети. Вижте. Трусът е станал около обяд и е принудил стотици да излязат от домовете си в паника, въпреки предупрежденията да няма струпване на хора заради коронавируса. Вчера Загреб бе ударен от земетресение с магнитуд 5,5 по Рихтер, който наложи евакуиране на болници и причини множество поражения на сгради и на катедралата и други исторически забележителности. Ранени са 27 души, 18 от тях сериозно. 59 лица са настанени временно в приюти. Днес военни разчистват, служители на Червения кръст раздават храна и вода. Помощ дава и Европейската комисия, която е организирала палатки, легла, матраци, спални чували и отоплителни уреди да бъдат транспортирани от Словения, Унгария, Австрия и Италия. Земетресението е най-силното в Загреб за последните 140 години и бе усетено по целите Балкани. И отново у нас. В Бургас духовенството по нестандартен начин реши да се бори с заразата. Свещеник напръсква със светена вода и тамян града, за да изгони вируса. Разказваме. Точно по този начин, с прекадяване с тамян и ръсене със светена богоявленска вода. Това е начина, по който може да се предпазим също. Отец Емилиан решава да помогне на миряните в борбата им срещу пандемията чрез Господ. Заедно със свои съмишленици обиколил границите на Бургас, като от карусерията на внушителен пикап прекадил с тамян и залял със светена вода. Точно в 21 часа да казваме обща молитва. И също са качени в социалните мрежи тези специални молитвословия, молитвени последования, като на първо място е молитвата Отче наш. Именно от социалните мрежи отец Емилиан се вдъхновил да излезе и да ръси по улиците. Чул за призива на грузинският патриарх и видял свои братя и сестри да правят същото в свещения град Витлеем. Обяви се категорично против затварянето на храмове заради коронавируса. Това е духовната лечебница. Както не се затварят болниците, така не трябва да се затварят и храмовете. Искам също така да кажа, че никога в храмовете не се е появявала зараза и не е излизала от храмовете зараза. Въпреки това, в храма Свети Николай Чудотворец в Бургас, за който отец Емилиан отговаря, са взели мерки. Не се позволява да се целуват иконите, нито ръка на свещеника. Трябва да се спазва и разстоянието от 2 метра, въпреки че в последните дни хората, идващи да се помолят, намалели. И Русенският университет се включва в мащабната национална кампания за производство на предпазни шлемове за медицинските работници в страната. Инициативата е организирана от дентални медици и се реализира от професионални организации и ентусиасти в областта на 3D технологиите. Първите 50 изработени шлема бяха дарени на УМБАЛ Канев в Русе. Само за няколко часа от здравните заведения в региона са получени заявки за 600 броя. Прототипът на предпазния шлем е одобрен от Световната здравна организация и е преминал изпитания в Министерството на здравеопазването на Чехия. Тук, в университета, са получени направо готовите чертежи и е започнало производството. Днеска се включват още 5 принтера в 2 други корпуса на университета и целта е да удвоим капацитета, да може да печатаме по около 80 предпазни шлема на ден.
В следващите дни още 100 ще подадем към УМБАЛ Медика. Може би някои индивидуални заявки, които идват от общопрактикуващите лекари, стоматолози, се обаждат от различни места. От София, от Пловдив, от Варна, от медицински заведения с заявки за такива маски и имат желание да си ги закупят. Ние ги даряваме. Този тип маски предпазват медиците от инцидентни контакти при извършване на манипулации. Минималното време, което достигнахме, е за около час и половина на един такъв шлем на една машина. Ние имаме доста голямо количество материал за така известния 3D печат в момента, който има огромна гама от цветове, но се опитваме да ги унифицираме и да работим само с няколко цвята. Производствената цена на един шлем е около 6-7 лева, само за материалите, без да се вложи труда. Би следвало да се продават за не повече от 10-12 лева. Ние си закупуваме университета материалите, произвеждаме си ги, труда е безвъзмезден на нашите млади колеги и ги даряваме на здравните заведения. Китайският иероглиф, който е за криза и възможности, е един иероглифа, т.е. кризата означава възможности. Силните се доказват именно в такова време. В процеса на работа е дошло и предложението предпазните слюди да бъдат дарени. От днес 1000 от тях ще пристигат от пловдивска фирма, готови, изрязани и перфорирани. С тази информация се разделяме. Нека да спазваме препоръките на здравните власти и да не излагаме себе си и околните на риск. Лека вечер, уважаеми зрители!